Да, това са прах за пране и прах за съдомиална. И да, произвеждаме ги ние в град Карлово. И без да се бавя, ще ви кажа с какво сме различни. Просто премахнахме съставките, които реално вредят и са излишно агресивни. И ги заменихме с такива, които вършат същата работа, но са доста по-щадящи. Защо го направихме? Защото след дълги проучвания, заедно с нашия химик-технолог, разбрахме нещо много просто. Почистващите продукти могат да бъдат доста по-безвредни и също толкова ефективни. Как? Нужна е малко повече работа и желание за промяна. След многобройни решения и промени създадохме продукти, които гордо можем да наречем наши. Праха за пране и праха за съдомиална на Нюанс. Високо концентрирана, модерна формула, която използва силата на ензимите и иновативни повърхностно активни вещества, за да се справи с абсолютно всякакви замърсявания. Ако идеята ви допада, влезте в сайта ни, разгледайте промоционалните ни пакети и подкрепете един малък български бизнес.